какво попадение! Брилянтен гол на централния нападател на Черно море. Черно море ще спечели тази среща. Вау! Родриго. Подаването е за Исмаил Иса. Той показа по-добра скорост прямо Нуно Томаш. Хубав финт на Исмаил Иса. Възможност за Черно море! Родриго. Подаване на Васил Панайотов и стрел на Исмаил Иса! Тази дълга топка напред, скоростта му помогна. Излъга и вратаря Костов и с левия крак прати топка. На Черно море. Васил Панайотов. Отлично за Исмаил Иса. Тук засада няма. Исмаил Иса в наказателното поле!